Вярваш ли, че е възможно от едната ръка пръстена да отиде в другата ръка? Давам ти една секунда да помислиш. Тоест от едната ръка пръстена да отиде в другата. Възможно е. Сега, как става? Ако изгледаш видеото до края, ще разбереш. Ето ви туториал. Как да премине? Елементарно е. Просто се направете, че го взимате. Как да се направите? Взимаме пръстена, показвате пръстена, ръката ви, тази част, служи като преграда. Не се притеснявайте, че хора ще видят. Ако го наклоните на така, ще ви виждат. Във фокусите са много важни ъглите. Ако изправите така нормално, няма да ви виждат. Сега, някои хора казват, ама ти си философ. Ами доста философска работа си е фокусите. Какво правите? Не пускате, като го взимате по този начин, а просто си бутате, наистина го взимате, леко си бутате палеца и го взимате по този начин. Другото важно е, гледайте, замислете се, не може да гледате към тази ръка, ако се правите, че го взимате. Трябва да погледнете към другата, иначе хората ще се усетят. Тоест, представете си, че наистина го взимате и си поглеждате в другата ръка, че даже може да посочите и тогава да изчезне. По този начин ефектът ще е много силен. Ако ви е харесал този фокус, защото всички ме питате, хайде разкрий ми някой фокус или нещо подобно, следете канала и ще има много фокуси, а скоро очаквайте и професионален курс по фокуси, в който всеки фокус е по-отделно и може да си го изгледате, да си го харесате и да си го закупите и да си го притежавате.